Здравейте, добре дошли на всички! Добре дошли на кметския местник на село Косара, добре дошли на гости от Главница, добре дошли на гости от Германия. Така, изключително съм развълнуван от така много хубава аудитория, настроение. В условия на криза добре се веселим, хареса ми. Сега искам да благодаря на коледарите от сърце. От сърце искам да благодаря и за благопожеланията. Сега, това е за Берекет. Това е на Балаталия. Годината да е влажна, искам Шушука да видя. Да е влажна годината. Друг кой имаш? Виното и отдаване, господине, ще ми сервис после. На всичките по един геврек, ама едната ми ръка държи микрофона. Така, добре, благодаря. И вафлята е сладка годината на всички. И с диня много хубаво. Сега и от Арабистан ми изпратиха една златна паричка за Берекет на цяло село, за пари през цялата 2014 година. Какво да е нам? Заповядай. Учоба. Благодарим още веднъж на коледарската група.